Здравейте, скъпи приятели, отново с вашите въпроси в началото на новия сезон в Формула 1. Радослав Славков се интересува от разликата в концепциите на автомобилите на Ферари и на Мерцедес. Единият автомобил е с доста сериозен наклон на цялата конструкция Ферари, докато при Мерцедес конструкцията е с доста така хоризонтално разположение над пистата. Каква е разликата в тези два подхода? Къде са предимствата, къде са недостатъците? Значи, повдигането на задната част на шасито и поставянето на автомобила като цялостно антикрило бе едно от гениалните решения на Адриан Ньюи в последните години, което постепенно голяма част от екипите започна да прилага и при своите автомобили. Миналата година, например, Force India всъщност беше автомобила с най-голям наклон на шасито, с най-висока задна част на автомобила. McLaren също използваха подобен подход при Ferrari. Сега има, макар и малко, увеличение на ъгъла на атака на целия автомобил и всички тези решения са свързани с възможността всеки един от компонентите на автомобила да оказва в малка или в по-голяма степен притискателна сила при движението му на пистата. Недостатъците на тази концепция са свързани с увеличаването на челното съпротивление, защото по принцип това са, как да кажа, ясни елементи от аеродинамиката, че тогава, когато силите на притискане се увеличават, защото крилата са с по-изправен профил, просто се увеличава челното съпротивление. И аеродинамичната ефективност на един автомобил е тогава, когато се постига достатъчно добро ниво на притискане, но без да се влошава толкова много челното съпротивление. При Мерцедес цялостната конструкция на автомобил, още при изграждането му в сегашния вид, дори да се върнем назад 2014 година, е такава, че колата има отлична скорост на правите, което проистича не само от по-силната задвижваща система, но именно от този избор на аеродинамична конфигурация на автомобила. От друга страна обаче се създават по-малки сили на притискане и в част от трасетата, пак не само заради по-дългото междуосие. Например, Мерцедес не постига същия резултат в много бавните завои, както има Red Bull. Така че всичко е въпрос на компромис и тогава, когато един екип е избрал една посока на развитие, другия екип е избрал другата посока на развитие, просто развива всеки един от компонентите година след година, но без да излиза от концепцията, защото ако това се случи, се получава това, което става с Уилямс. Защото Уилямс бе конструиран по един начин, имаше една философия в изграждането на колата и си спомняте 2014-та, те бяха близо до спечелване на победа в формулата, спечелиха квалификации. Докато след това колата започна много да се променя, вече с идването на Пади Лоу, нещата коренно се промениха и виждате колко големи проблеми има. Уилямс, според мен, е автомобил с най-сериозни проблеми в началото на новия сезон. И при влизането в завоите, и вътре в завоите, просто колата е с много различни характеристики. Тъй, че просто в Ферари и в Мерцедес следват своята философия, която развиват вече няколко години, особено след последната промяна 2017 година на аеродинамиката като цяло, на крилата, на промените в дифузьорите. Ферари и Мерцедес са развили елементите си от миналата година и следват своя път логичен на развитие. При Ферари специално аеродинамичната концепция и с малко по-високо разположени кутии на равиаторите, нещо, което голяма част от останалите отбори сега следват. Мерцедес с тесен нос все още, с много така собствени решения, които обаче, както виждаме на пистата, работят по един великолепен начин. Просто развитието при тях, да, използвайки огромните ресурси, които са на разположение на тима, е толкова забележително, че резултатите се постигат. Трудно да се каже предварително, на времето имаше, правихме изписанието такива интересни материали за различния кил, примерно на автомобилите, за това как се захващаше
долното рамо на укачването, било то в едно ребро или от двете страни на корпуса. Имаше предимство едната концепция и другата концепция и сега приблизително по същия начин резултатите са близки. Благодаря за въпроса на Радослав Славков. Ще бъдем отново заедно скоро.